Днес е рожденният ден на рапъра 100 кила. Колеги, нека да му се обадим и да му честитим. Ало, здравейте. Ало, здравей от BTV предаването Папараци. Аз съм Венета Райкова. Честит рожден ден. Мерси, мерси, Венета. Да си жив и здрав. Къде те намираме в момента? Ами ако чуваш, слуша в банята, в момента ме намираш в банята. Трябва да измия краля и да го подготвя за рождения му ден. А, да, имаш важна задача и отговорна, разбирам. Да. Как започна деня за теб? Страхотно, с любимите ми хора в Родопите, в село Леще. О, на много хубаво място си, с много хубава енергия. Точно така, ходих да ми леят куршуми, да прегърна енергийната скала за рождение ми ден. А защо трябваше да ти леят куршум? Ами за здраве, за да мога да съм сигурен, че както знаеш, аз за този рожден ден ставам на 49, почти 50 годишен ставам и трябва, много съм натрупал, трябва да се излекувам. Не ти вярвам, че ставаш на толкова години. Изобщо това не е вярно, защо така се шегуваш? За да могат хората да кажат, мале, колко ме е запазен на кожата, много младе. Виждам, че е много весело настроението. Събрал ли си компания, приятели? Абсолютно, винаги. Разбира се, те приятелите ми за жалост са постоянно около мене, няма нужда да ги събирам, но не за жалост, за радост, обърках се. Благодаря, че се сетила ми се обадиш. Е, как няма да се сетя? Аз ако не се сетя, кой? Знаеш колко много те харесвам. Кажи ми само как се казва гаджето. Гаджето ми се казва Шаде. Да, бе, да! И аз искам гаджето ми да се казва Шаде, ама не се казва. И точно така, затова ти си Венета Райкова, аз съм Сонтилар, виждаш ли? Така е, така е, добре. Аз ти пожелавам тази година да ти се случи най-голямата радост в живота на един човек, да му се роди детенце. Мерси, благодаря. Пожелавам ти на тебе още 3 деца, още си млада, още си красива, да си жива и здрава и да намериш... Това ще се направя, че не съм го чула. Прекъсвам те, не искам 3 деца. Моля ти, с едно се прави с едно. Много ти благодаря, много щастие, много здраве ти желая и много хитове. Благодаря ви и поздравявам ви с парчето Няма такава жена. Нека да бъде специално за моята приятелка и за тебе като и за жена. Мене, и за мене няма такава жена. Няма такава жена. Точно така. Точно очаквайте ми следващия хит Няма такъв мъж. Благодаря ти, чао! Чао, чао!